хора, това е около нас, което казах в миналото видео. И просто мирише отвратително заради... Къде? Заради е този казан. Натам има пушак, там чистят. Над хора минат коли и усещам се това какво ще стане. Катастрофа! А междувременно аз съм и тук и просто скачам и си играя. Към още някакъв човек. Кола минава. Всичко е топ. Всичко е топ. Да, ето го и нашия магазин. Топ. И чакайте. Започвам от ето тук. Май коли, които дори идват и отгоре. И оттам също. Казаня. Там сега взеха и да косят. Просто всичко е топ. Хора, от тази миризма, мълчу след малко ще съм в туалетната. Чао! Значи не мога да става, не мога да стигна до тебе. Да, виждате, че говориш, и аз не влизам, приказвам си. Здрасти. И аз искам да го направя.